Здравейте, днес ще се запознаем с лоста, неговите свойства, функции, видове лостове, що е то въртящ момент и условия за равновесие. Когато човек чуе думата лост, той най-често си представя това, даже и това. Но всъщност във физиката лостът е с коренно различно значение. Лостът е прост механизъм, даващ греда, която се върти около опорната си точка. Отсечките от края на гредата до опорната точка се наричат рамена на лоста. Така, ако човек иска да повдигне товар по-тежък от самия себе си, ще използва по-дълъг лост. По-дългото рамо трябва да е откъм неговата страна, тъй като той е по-лек от повдигнатия товар. Има два вида лостове. Лост, при който опорната точка се намира между точките на прилагане на силите, е лост от първи род. Пример за лостове от първи род са ножици, клещи, везни. Лост, при който точките на прилагане на силите са от една страна на опората, е лост от втори род. Примери за лостове от втори род: катапулт, гайчен ключ, грибозаводка, метла. Въртящ момент е физична величина, която характеризира силите по отношение на способността им да предизвикат въртене. Въртящият момент се бележи с главна буква М и се пресмята по формулата М е равно на F по I, където I е дължината на рамото, а F е силата приложена към рамето I. Единицата за въртящ момент е нютон метър и идва от формулата за въртящия момент М е равно F по I, където F е единицата за сила, измерена в нютони, а I е основната единица за дължина в метри. Така единицата за въртящ момент става нютон метър. Например, 1 нютон метър представлява въртящ момент на силата F е равно на 1 N с рамо I равно на 1 метър. А сега ще ви покажа, че физиката можем да намерим и тук, в парка. Макар и да не е много уместно, условие за равновесие на лост можем да намерим и тук, на детската площадка. Равновесие на лост се наблюдава тогава, когато силите от двете страни на лоста са уравновесени. Това не означава, че силите трябва да са равни. Нека F1 е силата приложена към едното рамо, F2 силата приложена към другото рамо, и 1 е дължина на лявото рамо, а и 2 дължината на дясното рамо. За да имаме равновесие, трябва да се изпълни равенството F1 по I1 е равно на F2 по I2. Тоест дължината на раменете компенсира разликата в силите, които действат от двете страни на лоста. И това беше всичко от мен. Надявам се да сте разбрали свойствата на лоста и видеото да ви е харесало. И помнете, опитате ли се да пречупите физиката, тя най-вероятно ще пречупи вас.